Здравейте, днес ще си говорим за протеиновите добавки, протеина на прах и протеина като цяло, тъй като голяма част от вас ме питате постоянно, най-вече дамите, абсолютно, вярно ли е, че е абсолютно задължително да консумираме протеин на прах, вярно ли е, че няма да постигнем никакви резултати във фитнеса без протеинова пудра и подобни въпроси, но преди това ме изчакайте да си направя тъмнейла за клипчето в YouTube. Готово? Не е вярно това. По принцип, маркетинговата стратегия на този вид добавки е много силна и голяма част от начинаещите, най-голямата част от които са начинаещите дами, вярват, че без протеин на прах няма да си постигнат резултатите. Това са абсолютни глупости, но и другото нещо, което е другия маркетингов трик е, че повечето продукти се рекламират като съдържащи всички есенциални аминокиселини, необходими за изграждането на мускулна маса, съдържат БЦА, съдържат лизин, съдържат изолевцин, съдържат не знам си какво. Всичките тези аминокиселини, дами и господа, се съдържат в едно парче месо, в млечните продукти, в комбинация от определени растителни продукти и изобщо като цяло в храната. И резултатите, които ще постигнете, ако си набавяте протеин от храната, са много по-добри, отколкото ако си набавяте протеин на прах. Всъщност, във връзка с това, мога да ви кажа една бърза лична история. Аз също като вас едно време съм бил начинаещ, когато бях на 16-17 години, вярвах този мит, че протеиновите добавки са superior или по-добри от твърдата храна. И си направих следния експеримент, който си го направих два пъти, през който за период от 7 дена всичкият ми протеин идваше от протеин на прах, няма да казвам коя е марката, и в двата случая на края на тези 7 дена се разболях. Сега някой хора ще каже, че е случайност, само че аз познавам тялото си, знам, че не беше случайност. Какво ви казва това? Казва ви, че протеина на прах е недостатъчно. Това името е добавка, да се добавя към храната, но не може да замени храната. В този ред на мисли, ако абсолютно 100% трябва да си дадете парите за подобен вид добавки, ви препоръчвам да си купувате яйчни белтъци на прах или пастеризирани яйчни белтъци течни, които могат да се пият веднага, могат да се добавят към шейкове, могат да се смесват с мляко, с други напитки. В този случай ще, ако трябва да си давате пари за подобен вид продукти, вие имате най-голям шанс да получите качество близо до обикновената храна, но в крайна сметка това, че един продукт изглежда красиво опакован, че маркетингът му е силен и че изглежда секси самата бутилка, не означава изобщо, че този продукт ще ви даде качество. Нещо повече, преди време, при няколко години, няколко компании в Америка бяха хванати да спайкват с аминокиселини своите продукти. Т.е. какво означава това? Ако в една доза от вашия протеин в тубата имате 30 грама протеин, възможно е 15 грама от този протеин да са за сметка на комбинирани аминокиселини или всички аминокиселини, не се знае колко аминокиселини са, например, и другите 50% от тези 30 грама протеин да са за сметката само на една аминокиселина, която е най-ефтина като суровина. Имаше една компания, която беше хваната точно с това, че голяма част от протеина в нейните добавки беше за сметката само на една аминокиселина, например таурин. Така че вие може да консумирате 30 грама протеин, тъй като така ще излезне и на изследванията, ако изследвате протеиновата пудра, но този протеин няма да и върши работа, тъй като реално вие взимате 15 грама протеин за сметката на всички аминокиселини и другите 15 грама са, например, таурин, което отново се води технически протеин, но вече предполагаме разбрахте, не съдържа всички необходими аминокиселини. И също така друга силна маркетингова стратегия е, че този продукт, тези аминокиселини, ами храната, както вече казах, съдържа всички аминокиселини. Затова не си харчете парите на празно, това е моят съвет. Купете си яйчни белтъци, пастеризирани течни яйчни белтъци или яйчни белтъци на прах и другата част от протеина го консумирайте от твърда храна. Това е за сега. Ако имате въпроси, изпращайте ги на aggressivefit@gmail.com, като коментари под клипчета в YouTube, в Facebook, може и в Instagram да ми пишете и чао!